другари. Вие имате информация и ние имаме информация. Градилия, килия. Стига по штуки и бетоте! 4 години затвор за Цветан Цветанов. Присъдата, ефективната присъда на бившия вътрешен министър беше произнесена преди малко от Софийският градски съд. Това нормално ли е според вас? Както се изразява един наш подсъдим, трябва да имаме вяра в българския съд. И аз съм много доволен от присъдата, която макар, че не е влезнала в сила, е така. Ето и още реакции. Мирише ми на командировка в Централния Софийски затвор. От мен един съвет. 1216, втори етаж, южното крило, при Бай Ставри. Познавам го лично. Човекът е строг, но справедлив. Вие сте още млад. Ще излезете запазен.